Ей! И си глупак. Аз съм глупак? Да. Докажи го. И глупак. Защо? Защото знам истината. Не, защото лъжеш, че знаеш истината. Кой го казва? Един човек, който казва, че не знае. Напротив, един човек, който знае, че няма истина, го казва. Това е голямото знание. Да. Че няма истина. Точно така. Да, ето точно това хора не вярвайте. Ето точно това е истинската голяма лъжа. Трябва да знаете, защото всеки, който твърди, че знае истината, е идиот. Идиот. Чуйте ме, не съм пророк и никога няма да бъда. Аз не съм проповедник. Защо мога да бъда? Не знам. Аз просто искам да